Здравейте, хора! Здравейте, хора! Искаме преди да започнем с днешното видео да ви благодарим на всички, които са абонирали тук в канала и на тези, които не са абонирали, които са доста. Повече от 70% от хората, които нагледат, не са абонирали. Ще сме много благодарни, ако го направите. Това помага страшно много на канала, се развива и да се показваме на повече хора. И също така, днешното видео ще бъде много интересно, така че изгледайте го до край, защото в него споменаваме и за колко купихме нашия имот в България и показваме най-различни интересни неща през цялата седмица, така че изгледайте го до край. Здравейте, хора! Както виждате, днесха ми зелен боб и сега смятам да направя за вечеря зелен боб. Но също така и пържени картофки, защото София много иска пържени картофки. Донесаха ни и картофки. Комшийката ми донесе цяла касетка, тук половин касетка. Другата комшийка ми донесе зелен боб. И отделно ми донесе и домашни яйца. Жената, която донесе касетката с картофите. Защото по принцип на нас не ни трябваха едни дърва, които бяха в двора. И ние решихме да ги дадем на нея, защото тя ще се отоплява с печка през зимата. И без това не ни трябваха и решихме да ги дадем. И тя в замяна, без ние да искаме нищо от нея, ние просто благородно искахме да й дадем дървата. И тя в замяна ни даде картофи и домашни яйца, за което сме и страшно благодарни, но не трябваше, целта не беше такава, нали, да се разменяме, просто искаме да направим добро на жената, защото е и самичка. Другото, което е София, поливащото преди малко градинката. Даже мисля, че е оставила маркуче там, нали, мамо? Да, в принцип полива детето, но остава сега маркуче, нали, сама да се полива, нали, мамо? После трябва да полеш и гроздето. Окей? Тук може да видите, днес продължихме с разчистването. Тази цялата купчина ще отиде на сметището. Не става за тур, защото има, като може да видите, доста найлони разпокъсани по самия пясък и дървесина и не става. Също така има и камъни, тухли. Тук имаше дървета, които ги раздадохме на жената, на които дадахме на жената. И сега останаха само букуци. Но може вече да видите колко по-чисто почва да става. Чуят ми като дойде, ще ги съберем тези всичките неща и ще ги закараме на сметището. А с дървото смятаме да го изкуриме, да махнем кората от дървото и мога да направя или пространство за саксии. Мога да направя или пространство за саксии и за цветя, или като се обърне една сладка пейчица, която може да сложим някъде ето тук. Също така имаше грозде, което беше увиснало и го повдигнахме. Общо взето, с тази количка носихме дървата на жената. Общо взето сега това правим. Иляна разчиства дърветата, а пък аз готвя, за да може да, като свърши той, да има какво да хапват със совчето. Да, за сега това беше апдейта ми. И като има още нещо, ще се включвам. Както може да видите, доста поразчистихме ето тази част от двора. Ето вижте как е горе-долу започна да заприличва на прилично място, където може да си сложим масата по-нататък. Братовчет ми трябва да дойде още един път. Още един курс да направи, за да изхвърлим останалите бокуци. Отделно, днеска дойдоха едни пратки от Тему. Илян беше купил неща. И една от тях е ето тази палка. Не знам, може ли да видите. Тя е против насекоми. Направо се пържат на нея. Готиното е, че освен, нали, че може да се зарежда, нали, с кабел, може вече когато се е заредила, да оставите вънка на стойката, докато сте на масата и те директно да отиват там и да се пържат. А ако някоя ядоса, директно с палката бам
я хващате и директно умира. Изпробвах я вече палката и наистина работи успешно. Убих една голяма конска муха, които много ги мразя. Тук бяха се навъдили много мравки и вчера напръсках с спрей против насекоми, който директно ги убива. И след това си почистах плота. И сега съм си наредила нещата тук. Иначе това е нинчета, на която аз готвя. Само трябва да си взема тенджерката, защото оставих вънка да съхне, тъй като я измих. Но преди това, ето това е тенджерката. Преди това ще трябва да обеля от картофките. И да, за сега това е плана. Да вземем картофките и да почнем да действаме. Даже, честно казвам, много ми седат картофени кюфтета. Но за картофите кюфтета трябва първо да сваря картофите. Малко хамалогия, защото трябва да се сварят. После трябва да се намачка сместа. След това трябва да се оформят кюфтенцата. Трябва пак да измия нинчета. Става хамалогия, но толкова много ми седат, че може би наистина ще направя ни картофили кюфтенца. И ще стане много вкусно, но трябва първо да обеля картофите. Да, промених се решението. Пърчени картофи мога да я направя на София, ако толкова много желая, но май картофините кюфтенца са много по-добра идея. Защото имам абсолютно всичките нужни продукти за картофини кюфтета. И ако искате, мога да снимам и да ви покажа аз как правя картофините кюфтета. За тези, които не знаят или искат да видят аз как ги правя. Само трябва да си взема картофките от касичката, от касетката. Така, ще взема малко повече картофи, защото мисля да направя малко повече и да почерпя брачеда и чичо. И чичо ми да ги почерпи с картофини кюфтенца. Така, взех мисля достатъчно картофи. Даже май прекалих с взимането на картофи. Взема белачката, ножа и да почвам. Мисля, че става така време да обелим картофите. Аз си обелвам картофите и обелим ги слагам за врът. Първото, което става доста по-бързо, се сваряват картофите. И после другото, което е, аз директно след това ги намачквам. И с масълце слагам после ронена чубрица, слагам сирене вътре в сместа. Става много вкусно. После си ги овавам. Прави си ги на кюфтенца, овавам си ги в... Първо ги овавам в яйце и после в брашно. И като са оформени кюфтетата, печете и готово. Пържите по-точно. Но е хубаво това да се прави, докато сместа е топла. Сега да си взема нещата, тук да мога да измия. Сложих вече картофите и сега смятам само да видя да всичко е наред. Да, ето сложени са. В момента се изчаква да се грее. Когато вече направи пълните чертички, започва програмата. Направила съм на Steam за 15 минути. Надявам се, че до 15 минути ще се сварят картофи. Ще взема палката при мен, за да може да ги убивам, да ги пържа. Минали около мен и направо да умира. Добро утро, хора! Тук ще оставам, измих си събите, мина през туалетната и сега трябва да взема мръсните дрехи навън с мен, защото смятам да пускам пералня. И трябва също така да направя закуска
и да направя едно кафенце. Вчера не успях да заснема процеса на приготвяне на кюфтетата. Само успяхте да видите как пеля картофи, защото ми падна батерията на телефона. После забравих да го взема отвътре. Бях вече започнала да ги пържа. И викам, айде, няма смисъл. Следващия път, като направя пак, ще гледам да снимам целият процес. Отделно чичо ми дойде да се видим и той да хапне. Но мога да сега да ви покажа как изглеждат картофите. Нали, те са вчерашни, реално погледнато, ама останали са тук няколко, 4 на брой. Ако ви е интересно, ето ги кюфтенцата. Те са снощни, нали, когато са на един ден, но ето, може да видите, изглеждат супер сладки. И впрочем, бяха много вкусни картофените кюфтета. Много обичам. Много обичам да ям картофени кюфтета. Така, мамечето тук много ми се спи. Окей, взех ключовете. Май не е добрия план е първо да изпина кафе, преди да почна да била. Айде, бе, бебенце. Айде, ела да пием кафе. Така, първо ще пием кафе. Решено е. Защото като съм пила кафе, съм супер неадекватна. На ключа. Включих. Сега вчера чакай да видя как се снима. Значи вчера не ми остана достатъчно време. Ще остана много късно да измия абсолютно всички неща. И сега имам да мия тенджерата. Трябва да измия това за млякото. Бебе, да те питам, фрапе ли ще пиеш или кафе? Ти какво ще пиеш? Ами, май като че ли ми се пие студено. Не знам. Аз ми се тая. Кой ти е по-лесно ми направи? Окей, двете са лесни. Снимаш за YouTube? Да. Ами защото от 2 дена не съм снимала. Нали бях на рожден ден. После други неща се случиха. Добре, после ще кажа една тайна, защото не мога по YouTube да покажа. Не, сега ще спра. Спра да ми кажеш и после ще се продължа. Имам и тайни от... Закуската вече е готова. Сложила съм остана от вчера салата в... Я сложих в хладилниката и изкарах и нея. Направих пържените флики. Нарязах малко кашкавал и саламче, маслинки, по един студен чай и това е за закуска. По-точно вече за обяд. Защото вече стана обяд. И след като хапнем, ще пусна пералнята. И след това трябва да решавам листовки. Да. Сега чакам Илян да дойде да хапнем заедно всички. Хайде, бебе! Той сега ще дойде. Ой така. Преди малко дойде чичо ми и го питах дали има расата като мента, босилек, отделно копър, копър и по-друго му казах и магданос. Мамо. И той каза, че има и днес трябва да подготвя. Сега ще ви покажа кое е точно. Така, значи имаше бар плод.
в нулевия етаж, който ще го използвам за касетка. Ето това е място, което ще го запълня с пясък днес. По принцип мислех по-на хладно, защото в момента е много топло. Но да, мисля да го запълня с пясък. И до вечера към 6 часа, ще ида до нивата, там на Чичо мястото, да взема разсада и да посадя подправките вечерно време. Но трябва преди това да подготвя мястото, където ще ги засаждам. Та, освен пералнята, след като изпере и листовките, които трябва да решавам, трябва и това нещо да го направя, но може би ще почна по-към следобед, защото в момента много е напекло. Значи жегата е много сериозна в момента. И общо взето май по-добре сега да не го правя, защото да не ми стане лошо. Какво? Не. Софи, ще се напръскат зеленчуците и ще изгорят. Решила да си прави експерименти. Чакай. Къде ще пръскаш? Искаш да си играеш с водата ли малко? Първата пералня е готова, свърши. Сега ще взема дрехите, ще ги занеса горе да ги просна. И след това трябва да ида до магазина. И когато се върна от магазина, ще трябва да пусна следващата пералня. И надявам се вече, като свърши следващата пералня, вече да стане малко по-хладно и да почна да пълня това място с пясък, което ви показах, за да може да е готово до 6 часа, когато ходя да вземам разсада. Да, за сега толкова. Така, дрехите са вече проснати, както може да видите. И сега ще само си опра малко косата, да се приличам на човек и отивам до магазина. Значи, сега бях до магазина, напазарувах и сега се прибирам на вкъщи да пусна следващата пералня, защото е много топло. И си взех едно сладолице по път да хапвам. Така, както до после. Така, сега свърших с проскането, с прането, стига толкова за не с толкова пране. Сега ще започна ето тук да прекопавам ето тази част, защото ми трябва пръст, за да напълня тези две помещения, където ще посадя тази вечер подправките. Сега ще сложа камерата на стойка и ще наблюдавате процеса на копане. Само да подчертая, аз не съм земеделец, така че може да ни копая правилно. Но, нали, всеки се учи.
вече полях пръста, влажна и мокра е. Сега ще отида да взема разсада от чичуми и мисля направо да взимам с мен, да ходим заедно. Трябва само да видя колко е часа, защото той ми каза, че към 6 часа да ходя. И ако е станало 5:30, мен така или иначе, докато отида, ще стане 6. То направо викам да отивам. Няма какво да се моткам. Куци ми се залепили по краката, пак трябва да си измия краката. Може би първо ще мина през туалетната. И какво тогава? Вижте. Много хубаво да имаш външна миска. Да. Както ми само подшихлите, 100% ще станат прашни много. Сега тръгнахме към чичуми, да ходим към нивата с овчето, нали така, мамо? Да. И отиваме заедно да вземем. На чичуми, предполагам. Дано да съм права, защото иначе не знам на къде отиваме. Така. Дано да се влиза там по волния път. И да съм права. Ето вижте ги отблизко. Това е ментата. А това тук е магданоза и босилека. Почва да заприлича на градинка. Ето тук я разкопах. От тук взех пръста и сложих в саксията, която всъщност е барт плода от нулевия етаж. И когато се обърна, стана перфектна саксия. И да, сега включвам мърквича да поливам. И след това трябва да сложа нещо да хапваме за вечеря. Пак ли да едем бе? Сега стая. Ти може да си яло, обаче не сме. Каквото искаш, папай. Да поливаме заедно. Искахте да видите какво правя. Вече виждате. Значи, аз полях повечето неща, но защото почна да смръква вече, трябва да се захващам набързо да опържа някакви картофи
Оставих София да полива лозето. Натох се малко, защото си е хладно вечерта. В момента даже ми е хладно, защото и подухва ветрец. Сложила съм картофки да се пържат и сега ще правя таратор. Тук съм взела красавичките, измила съм ги, сега ще ги обеля и ще направим тараторчето. Отделно Илян измайстори нещо, което да държи желязото тук, защото от тази страна се беше счупило. И аз му викам, малко ме е страх. Викам това да не ни падне върху главите. По принцип е стабилно, нали? Само тук се е прекърчило леко, обаче за всеки случай той измъстори днес ето това нещо. Да държи. Да, тати го направя стабилно, да не мърда. Бях се преценила, защото ако може да видите, значи имаме страшно много грозде. Ама много грозде имаме, наистина. Да, има много грозде. Ето вижте и ще станат много хубави и сладки. И аз има слайм. Така ли, мамо? Да. Браво, мамо. Добре. Ето вижте. Гледайте колко много има. Картофите, мама. Да не ми изгорят картофите. Не, добре са. Защо турбичката и в учениката да им сложиш? I'm not gonna open it. Ето така, мамо. Виж, ще им сипеш, обаче не е всичкото, чуля. Okay. Те да ти кажа, се го хапнаха стабилно телешкото. Така че, така, отиваш и им сипваш. Хайде, отивай. Аз да обеля краставичките. Кимоното. Готов ли си? Ме с Илян да отговорим на някои от вашите въпроси и коментари от предишните видеа. Най-вече от предпоследното, мисля, че беше видео. Значи, тук имаше един коментар. Дано не се окаже права, но мисля, че направо ще се заробите в България и особено покрай къщата. Ти какво мислиш на този коментар? Ние това сме си избрали по принцип, да се заробим в България покрай къщата. Работа ще има много по къщата, но ние това търсим да си оплътняваме времето съботен, да не да седим просто и да бездействаме. А и не казвам, че всичката работа трябва да се свърши за половина или една година, няма някакъв крайен срок. По една къща винаги си има работа. Не е толкова удобно като апартамента от тази гледна точка, но пък имаш повече свобода в къщата. Аз като цяло не мисля, че е заробване. Бих казала, че това е съвсем нормален процес, през който всеки човек минава, когато прави ремонти, на какъвто и да е било емот, реално погледнато. Другия въпрос. Много добре ви се получава всичко, браво на вас. Фрапето изглежда супер освежаващо, а котето как се асимилира? Пускате ли го навън от време на време? Значи пробвахме да го пускаме навън, обаче тъй като има много котки улични и той тръгва с някой да си играе, пък други да ги напада, нашия общо взето не е много нати с котките и по-добре за сега да стои вътре. Илян, лесно ли си намери работа? Какво работи той? Аз си работя като програмист, още от Англия.
и си работя с английска фирма. Та работа в България не съм си... В смисъл, търсих си, пускал съм CV-та, имах, нали, едно-две обаждания от тук там. Но това беше просто да видя пазара, нали, търсени хора. Сега някакви също така, нали, от някакви фирми ме търсят в LinkedIn. И, нали, но аз им отказвам, че... Реално погледнато той си има работа и... Да. В смисъл, има търсене и в България. Дали ти ще почнеш да се търсиш или хора ще ричват в LinkedIn, ще се свързват с теб, да ти предлагат да кандидатстваш по определени позиции. Но да. Горкото дете, върнахте го в държава без бъдеще. Ами аз не мисля, че държавата ни е без бъдеще. Бих казал, че даже държавата ни се развива. Последните години се вижда доста добро развитие на България. И отделно, според мен, няма значение къде се намира детето. То, ако иска да учи и да се развива, винаги може да го постигне, дори да е в по-бедна държава. И не мисля, че ако тя иска да се развива, държавата ще е проблема да се развие. Да, това са глупости, че България е държава без бъдеще. Въпрос. Какви зодии сте? Аз съм лъв. Аз съм зодия Телец. Така. Това е дълго. Здравейте, Нери и Илян. Любими сте ми, знаете. Вече работливи за пример. Но защо Илян липсва от видеята? Знаем, че имате работа, но от време на време, ако може и двамата да ви гледаме заедно. Имате ли намерение да направите едно видео за колко купихте къщата и колко ще излезе с ремонтите? Би било изключително полезно все повече прибиращи се българи и тези, които имат намерение да се прибират. И още едно въпросче. Колко декара е двора ви? В миналото видео изглеждаше ужасно голямо. Много ви се радвам, защото сте за пример точно от такива млади, интелигентни, образовани, красиви и работещи българи. България има нужда. Аз, примерно, не държа всички да се прибират. Искам селекция такива като вас, не мрънкащи и истински полезни за България, а не лентяй. Доста дълго коментарче от Иляна. Благодарим ти много за милите думи, Иляна. Значи, двора ни с къщата. С къща е 1 декар общо всичко. Целият парцел е 1 декар. Да, 1 декар. Не е малък, но не е чак толкова голям, нали? Зависи. За някои хора е много голям, за други е малък. Бих казала, че е доста добри размери. Това са относително. Всеки има различно виждане за нещата. А къщата колко струва? Къща е 60 000 евро. Ти вече го каза. Да, за толкова я купихме. Значи... Това беше с нотариалните такси или... Да. Нещо от сорта, да. Сега точно с нотариалните такси. Сега точна сума, горе-долу, да кажем 60 000 евро. 60 000 евро е с нотариуса, е с брокера, всичко общо е 60 000 евро. Имота ни. И като цена, сега те много хора питаха, аз не ми се споменаваше за цена, защото е много относително. Примерно, то на едно място може да има къщи и за 50 000, може да има и за 500 000, да се вика през една улица. Много е важно човек какво търси, къде го търси, какъв бюджет имат. Просто е въпрос на търсене. Сега, ако някой се интересува, може да намери 2 пъти по-хубава къща от нашата, примерно с 2 пъти по-голям двор на някакво друго място. Не е задължително, ние като сме я взели за 60, че това е, нали, някаква, нали, миродавна стойност. Да, но според мен цената е доста добра за този имот. Да. В нашите очи е добра, някакво кай, че сме се прекарали на 1000%. Ами бих казала, че един парцел около Пловдив гол парцел върви около 40-50 хиляди евро по 500-600 квадрата. Да. Така че, според мен, 60 хиляди евро да дадете за 1 декар двор и къща и отделно още няколко постройки, мисля, че е доста добра цена. Да. Така. Трябва да кажем, че всичко е за ремонт, смисъл не е нещо в вау състояние, но пък и не е нещо, което се е срутило и трябва да го събаряш и да го почваш от нулата. Къщата си е доста запазена.
за годините, които е. Макар че имаше някои коментари на хора, че казах, че бетона бил вече нали, се износил един вид, че нали, няма такава товароносимост и нали, неща от този тип, че реално конструкцията вече не е с качествата, каквито примерно на ново строителство конструкция би била и така, но аз не мисля, че ние толкова ще и товарим къщата с нещо, защото повече оставиш с спални, имаш една кухня и какво не, в смисъл няма някакви, кой знае какви тежки неща. Да, значи за ремонтите още не може да кажем точно колко ще ни струва всяко едно нещо, защото все още чакаме майсторите, но може да кажем за дограмата, горе-долу колко ни излезна. За дограмата в момента, тя не е на цялата къща. Едната врата с прозорците към терасата от едната спалня няма да сменяме. И още един прозорец има, който още няма да го сменяме, защото просто като си прекроим някои от стаите, може да се променят размерите, в смисъл да не остане в такъв размер прозорец. Да, но общо взето прозорците ни са доста големи, не са малки въобще. Значи ще сменим 1, 2, 3, 4, 5. 5 прозорца и една врата с прозорци. Една врата с прозорци. И това ще ни излезне около 6000. 6500 с монтажа. Да. 3 камерна ли? Какво беше? Троен стъклопакет. Да. 4 или 5 камерна, забравих вече. Немска. Да, за 4 сезона. 4 сезона отвънка, каста кол вътре, в средата мисля, че е обикновено. Да, отделно си взехме мрежа за комари, която е комарници. по-такава специална деца предърпва. Значи единия комарник, където е на вратата с прозорците към тераската, той ще е обикновен, защото вратата е тясна, а прозорците няма да се отварят. Да. Той ще е обикновен комарник, който се отваря навън. На другите прозорците, които са на приземния етаж, понеже някои ще са в средата без рамка, нали, като ги отвориш да е хубаво празно пространство, те ще са с комарници с механизъм, който се преплъзва и комарника се събира. Да. Те комарници са малко по-скъпи. Ако беше с обикновени, ще мисля, че около 300 лева, с те 800. Но да, това не излезе 6500, предполагам, че след това вече като видим размерите, точните размери като се направят замазки и като се вземат точни размери, колко ще излезнат на оставащите прозорци, ама да кажем 6500 и с другите, каквото ще сменим, грубо 9, примерно, може би. Значи тук пак има още един въпрос, хубава къща, за колко я взехте, вече споменахме, нали, 60 000 евро. Ама това може би е последния път, който споменавам, защото няма смисъл цени, както казах, това е много относително и цените от днеска за утре те не са и същи. Утре може да стане нещо, станат цените наполовина и някой къде гледа клипчето ще каже, те гледай ги как са прикарали, па може да станат двойно по-скъпи, ще кажат те как са взели тази къща толкова ефтино, кой знае какво стане. Значи тук има друг. Радвам ви се, на колко километра сте от Бургас, има ли транспорт? Училищен автобус за ремонта. Може да документирате, да направите каталог с имена на фирми, цени, мнения, дали сте доволни. Така ще помогнете на други хора, които правят ремонт. В България по принцип е трудно с майсторите и ако имате читави и те са съгласни, може да споделите контакти. Благодаря за видеото. По принцип е много трудно да се направи каталог с фирми, защото ние сме в един район, а много от фирмите ни ходят из цяла България. Тя пита за района тук, реално погледнато. Значи, на колко километър сме от Бургас? На километри, не знам колко километра е. Знам, че с кола е около 30 минути, 35 минути с кола. 30-40 км от морето сме, от Бургас, от плажа. Като се качим на хълма отгоре, се вижда морето. Да. Толкова близко сме. За ремонтите мога да се опитам да някак си селектирам майсторите, в смисъл с контактите им, ако сме доволни от тях. Просто, нали, ще си пишем, че е за района, за този район. Зависи дали и те искат, защото някои хора, ако имат работа, не искат да им дадеш номера, да почнат да ги притесняват. Не, мисълта ми е, че нали, ако те са съгласни майсторите, могат това нещо да го направя и да им взема контакт. Нека да дойдат да свършат работа първо, много рано още за тези неща. Твърде рано е. Добре, следващо.
И какво ще прави това дете на село? Имате ли училище? Да, имаме училище. Детето е много щастливо тук, всеки ден играе с децата, всеки ден е навън, супер малко време прекарва на таблети, телефони. Виждаме доста голяма промяна в нея и е много щастлива. Софи? Мамо, я кажи, мамо, харесва ли ти мамо тук в село, мама? Да. Ето и. На детето му харесва. Ти искаш ли да кажеш нещо допълнително? Не, аз да питам като него, какво ще правят децата в града. В смисъл, какво правят децата в града? Аз това се чуда. Що са децата в градовете? Не знам. Не знам, сигурно да ходят по моловете, по магазините. Не да знам, аз това се чуда, какво правят децата в градовете. Какво правят хората в селата. Що изобщо има хора по земята? Аз ми е много интересно. Не знам смисъл на такива въпроси, как да говориш, кой ще прави детето в село? Какво прави в града? Ходи на училище, прибира се вкъщи, яде, спи, учи, играе си с другите и така. Значи, имаме си училище, много хубаво училище в селото. Когато отидах да записвам в София и когато видях училището колко е модерно, извинявайте много, ама в града, в който аз учих, моето училище не беше толкова модерно, колкото това тук. И учителите са много добри. Така че изобщо не съжалявам. Да, смисъл училището е поддържано и е реновирано и сега е доста добро. Съжалявам ви от сърце. И ние вас. В кой град живеехте в Англия? В Уорихтън живеехме. Той се намира между Манчестър и Ливърпул. Живеехме там 10 години. Почти. 9,5. Да, почти 10. Почти 10 години си беше. Така. Един съвет. Не режете дърветата, те са най-ценното във вашия имот. Освен, че са красиви, те са жизненно важни. Значи с Илян се разбрахме за последно, че няма да режем дърветата. Така или иначе, дори да сме решили да правим нещо, то няма да изобщо не е в плановите ни в момента. В момента приоритета е да се ремонтират стаите, в които основно ще се живее, да се направи нова кухня, нова баня. Ако случайно зимата имаме някакви проблеми с дървото, което е до кабелите, в един даден момент ще трябва да го махнем, но по принцип не ни се иска и сигурно за сега няма изобщо да ги пипаме дърветата, докато не ни създадат проблеми. Да. Реално погледнато. Може в друго видео пак да отговаряме на въпроси и коментари, ако ви е интересно. Ти искаш ли нещо да кажеш за видеото? Не, това бяха въпросите. Това беше за сега, хора. Пожелавам ви приятно гледане на видеото. Също така да не забравяйте да се абонирате за канала ни, за да не пропускате следващите ни нови видеа. И пожелавам ви приятен ден. Чао, чао!